Голяма част от металните гаражни клетки в Кърджали са незаконни, посочват от общинското предприятие паркинги, гаражи и зони за паркиране. Поискахме от общинска собственост информация всъщност колко броя такъв тип гаражни клетки са поискали разрешение за поставяне в годините. Оказа се, че за територията на целия град има не повече от 5-6 такива разрешителни. На всички незаконно поставени гаражни клетки ще бъдат поставени уведомления за доброволно преместване със срок до 3 месеца. Ако не бъдат преместени доброволно, ще бъдат преместени от общината, да. Санкциите са също от 150 до 300 лева. Да, разваля им се комфорта на хората. Влизаме им в ежедневието, но това са неща, които трябва да се случат. Успоредно с това започва и обособяване на свободни паркинги на общински терени в квартал Възрожденци. Единият терен е около 2 декара и половина и се намира непосредствено до въжения мост на завоя срещу 13-ти блок. Да, сега ще бъде проектиран този терен. Има нужда от насипване с пръст и да се трамбова. Има един терен, който е точно под втори блок на завоя за пътя за Ардино. Той е малко по-малък, около декар. Припомняме, че общинското предприятие вече стартира акция по освобождаване на места за паркиране с разчистване на излезлите от употреба автомобили.